Здравейте хора, аз съм Ангел, днес ще направим как най-рождо да вземе high ground по-бърз начин. Има и ритейкове в тази част. Аз викам направо да започваме. Първото няма да е с ритейк. Това е много лесно. Опа. Буквално просто е така правите. Оп. Да. Буквално аз така много. Ако го научите супер бързо, много бързо имате high ground. Да, нека започнем направо с втория начин. Втория начин е този бърз ретейк, който ще го направя бавно, знам. Аз иначе го мога бързо, но за хората, които не могат бързо ретейкове, ето. Ето. Да. Може и така да го направите, на мен не се тая. Както вие си прецените, по един същ начин винаги взимате един същ high ground. Само хора ще кажа, че най-бързо начин за high ground взимане е с 90-та. Но, да, ама ако фейлнете 90, например, не така направите, той вече ви е взел със сигурност high ground-а. Тъй че, за да не става това, ползвайте или този начин, когато го научите перфектно, или този ретейк, който ви показва. Не то начин. Опа. Когато дигнете пирамидата, когато дигнете пирамидата, тук е лесно. Е така като сте. Бързо трябва да сложите тук плод. Стот миниче, лети и по-стойно. Не успях се върна. Буквално се прецаква. Ако искате да научите бърз ретейк, смисъл, за да паднете горе-долу на малко по-нисък low ground, ако сте, за, например, да кажем, то е най-долу и там, вие сте горе. И за да не искате да ви сплитне, за да искате слизането просто малко по-надолу. А то ретейк е много хубав. Така. Знам, аз само, че тук на крана го мога бързо. Сори, ама не съм много добър втори тейк. Това трябва да е така и тук под. Буквално може така да падате, ама ако сте там, например, вие искате да не падате там, защото ако паднете на там, ще се блокнете с това. За да сте сигурни, че няма да се блокнете. Не така просто може да се направите. Да, аз съм тук, паднах. Искам да пишете в коментарите, дали да направя видео с обучение на ритейкове. Защото мога някакви ритейкове, колкото. Доколкото ви мога някакви ритейкове да ви покажа как се прави. И като цяло не се сещам с друг начин по-бързо да имате high ground. И мога да ви гарантирам, че тия неща стават, защото съм ги тествал в арената. Преди малко ги тествах. На босса. Дейкоте. И аз викам това да видя тук, защото това беше целта да ви покажа два лесни начина за... Два лесни начина за... Кола там?
Да. Взимане на high ground и ви показах един, който ако строите буквално е така, ако строите. И направите, например, тук едно 90. И стигнете до тук. Вторите буквално ви го показах, за да не се прецакате там. Защото ако аз от тук вече почна, аз долу се прецакам и най-много като слеза на лоу-граунда, най-много после някой час няма да мога да спите, например пирамида, ако се наложи да спите. И да, като цяло тази част най-много ме затруднява. Може и така го направите, ако искате да слизате по-долу. Само че тук вече ще трябва да направите я така, за да... Също не, това не е добра идея. Не помня как се правиш, аз го бях направил отдавна. Ами да, това ще от това видео, това и беше тук. Даже мисля сега да направя още едно видео, тъй че... Айде!